В Пловдив изкуството не е само в галериите. Открийте познатия Пловдив. Градът е пълен с образци от втората половина на 20 век, когато архитектурата и изкуството започват да се мислят като едно цяло. В подлеза на булевард Цар Борис III мозайките на Йоан Левиев превръщат ежедневното преминаване в среща с градската история. На главната улица една мозайка отбелязва побратимяването между Пловдив и Ленинград, днес Санкт-Петербург. Мемориалът на Юрий Гагарин съчетава скулптура, символ и градско пространство. А пред сградите на общественото здраве, мозайките на Трифон Неделчев и Маргарита Томова превръщат микроорганизмите в игрални скулптури. Това са произведения, които всички виждаме всеки ден, но може би не винаги забелязваме. Запознайте се с общо 60 забележителни обекта от новото архитектурно наследство на най-стария жив град в Европа. Още за новото ни архитектурно наследство можете да намерите на nan.bg и профилите ни в социалните мрежи.